Дойде време да се помолим за вашите близки, които не са до вас. Казах ви да си вземете, значи който има, вземете си снимка, вземете дреха, вземете рентгенова снимка на вашия човек, или фотографска снимка, или вземете някаква дрешка, нещо, което от вашия човек. И ще се молиме върху него като точка на контакт. И точка, която да освободи помазанието на Святия Дух и да освободи вярата ни. Така че вземете и полагаме ръце. Даже можете да вземете малко, ако имате в себе си олио малко. Можете да положите върху снимката малко олио или върху там рентгенова снимка или някакъв как се казва, стейтмент, че човека е болен, там каквото е, нали, от доктора, епикризата, върху епикризата можете, ето, Мими тук ми дава снимки на децата, аз взимам снимка на детето, едното в мощното име на Исус Христос от Назарет, взимам снимката и помазвам в ъглите, в мощното име на Исус Христос, помазанието на Святия Дух да бъде върху Стефан. Твоята сила да бъде върху Стефан. Спасение, избавление, благословение, помазание в живота му. Взимам и снимката на Йосиф. Помазанието на Святия Дух да бъде върху него. Спасение, избавление, благословение в мощното име на Исус Христос. Изпрати ангелите си за децата ми. Изпрати ангелите си за децата ми в името на Исус. Ето тук и племенник ли се явява? Да, ето и майка ми. Племенника Иванчо в името на Исус. Ето, в мощното име на Исус, сестрата на Мими тук, майката на Мими тук, на моята майка имаме ли? Нямаме. В името на Исуса. Дай да видим на майка ми, нямаме ли тук? Нямаме. В името на Исус, помазанието върху майка ми, в мощното име на Исус, Господи, ти да я подкрепиш. Моля се за майка ми. Халелуя. Капара форма. Върху тебе може за майка ти. Да. Моля се върху майка ми в мощното име на Исус Христос от Назарет. За това да я подкрепиш, да я благословиш, да я избавиш, да я дадеш сили в името на Исуса Христа от Назарет. Молете се за вашите роднини. В името на Исуса Христа. Харба баши каламате, спасение на роднините, освобождение, изцеление, смъмреме болести и немощи, епикризата, върху епикризата се молете. Ето, точка на контакт, сложете тая епикриза на стената, напишете нещо от Божието Слово там или закрепете нещо от Божието Слово, помажете, говорете, молете се, нека да има точка на контакт. В мощното име на Исус Христос, от Назарет се молим, аз се съгласявам с вас в молитвите. Съгласявам се с вас в молитвите. В името на Исус. Мими, да. Оттатък горе над леглото, дето са тия чантичките, едната чанта пише на нея мама, донеси я, там има нейни неща, снимки от паспорти и други такива. Искам да бъде веществено, искам да има докосване, искам да има нещо, както полагат ръце на болните, оздравяват. Помазваха болните, нали? После дрехи от тялото на Павел, кърпи от тялото на Павел, сянката на Петър. Иди, измий се в капалнята. Исус плю на земята, направи кал, намаза очите, да има нещо веществено в мощното име на Исус Христос от Назарет. Харба баши калабара ти фирибика, раба башимбе. Кербе ти фирибика. Кербе ле фирибика. Шимбика пала форма марате. Ние се молим.
Ние се молим в името на Исус за благословение. А, така, благодаря ти. Това е. Шебека пара форма барате. Тибека пара форма марате. Благодарим ти, скъпи Господи Исусе Христе. Тикара бала форма марате. Шебека пара форма. Тикара бала форма. Ето на, например, взимам резиденцията тук. В името на Исус Христос полагам масло и се моля за майка ми, я благославям и се отричам от всяка дума негативна, която някога през живота си съм казвал в името на Исус и благославям моята майка, почитам моята майка, както е писано, да почиташ майка си в името на Исуса Христа и ти благодаря, Свети Божи. Благодаря ти. Халелуя. Ербека пала форма барате. Шебека формате. Керебеле фирме. Шембека пала форма марате. Шебека папара форма марате феребека. Шебека. Напишете някакво Божие обещание върху снимка или върху нещо там, което е. Поискай слово от Бога за твоя човек. В името на Исус. В името на Исус се молим, Господи, за нашите роднини. Искаме Твоята чудотворна сила. Значи силите на тъмнината се разрушават. Чудеса ще стават. Благодаря Ти, Господи. Чудеса ще стават, приятели. Ка-па-па-пара, форба-марате, феребика. Всички тези неща казвам амин. Да бъдат изцелени вашите майки, да бъдат изцелени вашите роднини. Ето да се отвори тази отроба на ралица в името на Исус. И нека да чуем радостната вест. Ралица, приеми си Твоето бебе. В името на Исус, приеми бебето си. Да, с вяра го приеми. Халелуя! Даме ти слава и хвала, Господи. Благодарим ти. Нека сега да отделиме време за благодарение. Да отделиме време за благодарение. Да благодариме и да отдадеме слава на Господа за всичките чудеса, които днеска е извършил в резултат на тази молитва. Халебака бапарати феребика. Благодариме ти, ти отдаваме славата и хвалата, Господи. Отдайте му слава и хвала. Караба барашембе капала форма марате. Тирбе капала форма мате. Фирми капа шимбе. Нека той дух, който причинява кашлица на майка ти, да напусне в името на Исус Христос от Назарет и тя да бъде изцелена. Отдаваме слава и хвала на Господа. Хабара форма. Сега, Славейка, Вземи една чаша вода или шише с вода, помоли се върху него и дай на майка ти да пие от нея. Халелуя! За премахване на кашлицата в името на Исус. Защото казва се в Библията, че храната се освещава, водата се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Изговори Словото на Бога, че в раните на Исус е изцелена и се помоли върху водата и дай. В името на Исус ти благодарим и ти отдаваме слава и хвала. На теб, Исус, благодаря ти, Господи. Благодаря на теб, Исус. Просто аз благодаря. Просто аз благодаря. Така, скъпи приятели, с това нашето богослужение приключва. Много продължи, значи от колко сме, от 19 до 22, колко са това? 3 часа и половина служба, аз сметам, че е прекалено достатъчно. Бог да ви благослови, не излизайте от Божието присъствие, пишете ни да чуваме прекрасни свидетелства за това, което Бог върши в живота ви. Утвърждавайте се в Господа, търсете присъствието и молитвата и молете се за нас и за нашето служение, което предстои в България. Бог да ви благослови в името на Исус.